Здравейте! Днес ще говорим за финансовите измерения на Първата световна война. Често тук, в нашето студио, разговаряме за стратегията, тактиката и героизма при воденето на една война, но не засягаме финансовите измерения. Всички изкушени от военната история знаят, че за да бъде спечелена една война, трябва сериозен финансов и природен ресурс. Как България влиза в Първата световна война? Какво струват в парични знаци тези тежки военни години? Какви репарации трябва да се изплатят след 1918 година? За това ще говорим днес с доктор Владимир Станев от Софийския университет. Здравейте! Здравейте! Вие сте отново гост в нашето студио. За мен е удоволствие. Ще се опитаме да се справим, доколкото можем, с една трудна, поне за мен, признавам си, материя. Икономическата. Така. Или да покажем какъв е стопанският живот през тези трудни, както казах в анонса за България години. Да започнем така, каква е икономиката на България в тези предшестващи войните, които България води за националното си обединение години? Преди Балканските войни. Преди Балканските войни България се развива изключително добре в стопански план. Значи, тя е една стабилна икономика, която показва един така очевиден ръст в селско стопанство, най-вече в индустрия. Разбира се, в финансов план тя зависи от външни заеми, което все пак е... Така, тези средства, които идват отвън, се влагат в икономиката. Разбира се, тук там има някой скандал с изчезнали пари от тези заеми, но това е част от българската история. И наистина тя се развива много добре. Има българско чудо, говори се в Европа точно за българско така, чудо икономическо. Така. А самите българи наричат, така, това е заемка от Библията, разбира се, 7-те тлъсти години преди Балканските войни. А доколкото знам, Те са и в политически аспект така. Не толкова в политически аспект, защото независимостта наистина е нещо важно като събитие. Предходните години обаче имаме така политически кризи, освиркване на княз Фердинанд от студентите, убийство на министър-председателя Димитър Петков, така че има някакви сътресения, но това не попречва на стопанското развитие на България. Наистина в България се влагат точно в началото на 20 век много чужди капитали. Идват от различни страни и се влагат в икономиката и то в индустрията. Това е разлика с предходния период, когато се влагат в търговията. И затова се говори за 7-те тлъсти години, както вие споменахте, включително американския президент по това време Теодор Рузвелт говори за България както Япония на Балканите, което е сигурен знак, че нали, той първо знае за България, знае за нейното икономическо развитие. И факт е, че България наистина се развива много добре в този период. Няма смисъл да давам статистика, но за 10 години се удвоява броя на индустриалните предприятия. Броя на банките също расте доста бързо. Така че България наистина се развива много добре. Да не забравяме, че нейното население също се увеличава и това е естествен прираст. Тоест България влиза силно със самочувствие в Балканските войни, в Първата Балканска война поне. Една доста стабилна икономика. С най-голямата армия. Разбира се, България поддържа една огромна армия. Доколкото мога като цифри да говоря, над една трета от държавния бюджет отива именно за издръжка на армията. И това се приема от българското общество. Няма някакви... така в парламента някой от опозицията да стане и да каже, абе защо отиват тези пари за армията, дайте нещо за образование. Тоест, явно е, че българското общество осъзнава, че имаме един много тежък въпрос за решаване, националното обединение. Той може да стане само по пътя на войната. Тоест, всички други начини вече са изпробвани и не са довели до резултат. И българите очевидно приемат това нещо да се влагат огромни средства. Но това наистина са огромни. Нали? Над една трета от бюджета в армията. И държавата е в такова състояние, че може да си го позволи.
и с останалите две трети, въпреки всичко, да се развиват всички останали сфери. Нали, говорим за БАН, за Софийски университет, медицинско така, обслужване, пенсионно отдел. Явно България може да си го позволи, така че тя влиза с наистина самочувствие в балканските войни. А какво се случва след междусъюзническата война, Втората балканска война? Така, за кратко време България преминава през две войни и една известна като първа национална катастрофа. Сега, логиката сочи, че България би трябвало да излезе доста отслабена от тези две войни. Сега, факт е, че втората война е всъщност един месец. Той не е кой знае колко дълга. За сметка на първата, разбира се. Така историците, поне някои историци в своите изследвания твърдят, че инерцията от предходните години е толкова силна, че България успява да премине през тези две войни, без да усети някакви сериозни стопански сътресения. Факт е, че има убити. И смята се, че така около 66 хиляди са убити и ранени през двете балкански войни. Факт е, че доста работен добитък така е, загива или е изяден по време на войните. Но тези неща се компенсират. Значи, в България идват бежанци, които веднага заместват тези. Да, вие ме водите към следващия ми въпрос. Може ли да се каже, че разорението на тракийци, тракийските бежанци, това е началото на разрухата на България, на разорението на България като цяло? Не бих казал точно с тези термини. Значи, разорението на тракийските българи, сигурен съм, че нашите зрители знаят за кое става дума, но все пак да кажем, че през 1913 година, когато без да обявява война, турската армия навлиза в българската зона, така да го кажем, която е все пак от великите сили е призната. Т.е. минава линията Мидия-Енос и изгонва и избива доста българи в източна Тракия. Реално погледнато я обезбългарява. Говорим за първия геноцид в Европа. Да, днес празнуваме, да. В смисъл, почитаме жертвите на втория геноцид в Европа, арменския. А тракийския бил първия геноцид. Реално погледнато, това е държавна политика. Това е направено целенасочено, за да се в Цариград така смята, че трябва да решат веднъж и завинаги проблема с българите в подстъпите към Цариград и хинтерланта на Одрин. Така че хиляди българи са избити, още повече са изгонени. Там това е лична трагедия на тези хора. И разорението е за тях, защото те оставят своите имоти. Нека не забравяме, че Източна Тракия е равнинна и е богата, т.е. плодородна земя. И те, да не говорим, че някои от тях... Но тук идва едно гладно, бедно общество. Да, така. Идват хиляди хора, които са, разбира се, идват бежанци от Добруджа, Южна Добруджа, да, която Румъния взима. Идват хора от бежанци от Егейска и Вардарска Македония, които бягат от Гърция и Сърби. Тоест в България идват... никой не ги е изчислил. Смята се, че са около 200 хиляди, но това е грубо казано. 200 хиляди бежанци от различни области, които България трябва да приеме, в смисъл не трябва да приеме, това е естествено патриотичен дълг, да, но трябва да настани по някакъв начин, трябва да им осигури препитание. И интересното е, че за първи път българската държава се захваща с такъв проблем. Разбира се, български бежанци имало и преди това, след руско-турската война, Илинденско-Преображенското въстание, но тогава държавата не се е грижила. А сега за първи път трябва да се така, да поеме ангажимента да се справи с един много сериозен социален и стопански проблем. И странното е, че и без да има опит, горе-долу до към 1914-15 година българското правителство успява да се справи. Но това е тежък момент. Това е още един проблем за българската държава. След войните, да, това още повече утежнява бюджета на България. Добре, абсолютно. Каква е България в навечерието на 15-та година, 1915-та, влизането на България в войната, така, която вече се води? Добре, в политически план има една управляваща коалиция, която изглежда сравнително стабилна, казвам сравнително, защото тя се крепи на 13 души мнозинство. И тези 13 души всъщност са мюсюлмани от Западна Тракия.
В стопански план България, както споменах, също изглежда стабилно, т.е. тя е запазила своите стопански възможности, за да може да влезе в Първата световна война. Ако има проблем, той е финансов. Значи България се нуждае спешно от външен заем, защото наистина трябва да настанява бежанци, трябва да се бори с холерата, тъй като по време на Балканските войни от Османската армия в България идва и холерата. Трябва да се изплащат реквизициите, които са правени по време на Балканските войни, т.е. като взимаш от хората техния работен добитък, трябва да им се изплатят. И България се нуждае от спешно от външен заем. И тук вече идва цялата дипломатическо-политическа финансова игра, която става в края на 13-14 година. Тоест България, която се обръща нормално към досегашният заемодавец, кредитор на България, това са обикновено френски банки. Тя Франция обикновено дава заеми на целия свят в онзи момент. След Първата световна война вече не е така. И френските банки под руски натиск отказват да дадат външен заем на България, докато тя не се откаже от Македония и докато не се смени правителството с по-така благоприятно за Антантата. Нали, Русия и Франция са съюзници, заедно с Англия в Антантата. Нещо, което никое българско правителство всъщност няма да приеме. Отказ от Македония в онзи момент е немислим. Това е национална кауза. Да, плюс това е обидно да ти казват някакви хора, сменете си правителството. Така че българското правителство се обръща към германска банка с идеята, че трябва да се получи заем. И докато французи и руснаци така чакат и малко насмешливо, тъй като Германия не е банкова сила. Тя няма толкова капитали. И очакват, че германците няма да успеят да съберат нужните за България пари. И така изчакват с очакването всъщност, че България пак ще припълзи до тях с молба за помощ. Всъщност германците се напъват и успяват да осигурят заем за България. Това е известният заем с дисконто Гезелшафт, който е сключен вече през юни-юли 1914 година, когато започва Първата световна война. Сега, ясно е, че този заем има политически аспект. Разбира се, той не е определил на чия страна ще бъде България в Първата световна война, но има политически измерения. Значи, докато едните имат пари и не ти дават, другите, които нямат пари, все пак се напъват. Но през цялото това време и българската икономика си работи, и предприятията. Много ми се иска в нашия разговор да обърнем особено внимание на едно много проспериращо предприятие през тези години, проспериращо от началото на века, което е... Ние говорим за икономика и заради това е този пример, което успява някак си да достигне западните стандарти. Не само на производство, а и на отношение към обикновения работник. Социалната политика на това предприятие, а именно Мини Перник. И използвам възможността да благодаря на колегите от Историческия музей в Перник за предоставения ни архив. Да, предлагам да видим кратко видео от този период. Чудесно. И ние през това време ще коментираме какво се случва през 17-18 година в политически смисъл. Как се води Първата световна война? Първата световна война, както е много добре известно, започва през лятото на 1914 година, а България се включва една година по-късно, една година и един месец по-късно. Тоест България изчаква, за да види как се развиват нещата. Всъщност българските управляващи взимат своето решение въз основата на това, което ни предлагат двата воюващи военно-политически блок. Сега ще прозвучи, може би малко еретично, но това, което централните сили предлагат на България през лятото на 15-та година, звучи много по-сериозно и много по-сигурно, отколкото това, което Антантата предлага. Значи централните сили казват, влизате в Сърбия и си взимате Македония, взимате Моравско, ако Гърция... Там отношенията са по-ясни и изчистени. Там много по-ясни и всъщност Антантата не може да даде нещо сигурно.
Те казват, изчакайте след войната, ако Сърбия получи нещо и така нататък. А ние вече 13-та година знаем как сърбите изпълняват договор, на собствения си гръб сме го изпитали. Така че това решение е погрешно, както се оказва няколко години по-късно, но съвсем логично. Факт е, че Радославов, вероятно и Фердинанд имат по-големи симпатии към централните сили, към Германия, Австро-Унгария, но все пак тези имат своето решение въз основа на това кой какво ни предлага и кой изглежда по-сигурно. Добре, да пробваме някакъв сравнителен анализ да направим. Как влиза Антантата, как влизат другите съглашението в тази война? С какви сили? Трудно е да се говори за армии в милиони хора. Какви финанси, какъв ресурс, така, както казах в началото, да. Добре, какъв е ресурса, природен ресурс? Така, ако гледаме в чисто, както вие казвате, стопанско природен ресурс, значи централните сили имат един очевиден флагман, това е Германия, с най-силната икономика в света и най-силната армия в света. Смята се, че е най-силната военна индустрия в света към този момент. Сега, тук, разбира се, Австро-Унгария изглежда на този фон малко по-слаба, но тя също има доста сериозна индустрия. Като противници, сега за България ще говорим отделно, разбира се, като противници веднага се си личи Англия, която има силна индустрия, но пък има професионална армия, т.е. тя не е голяма. Тя няма набор на армия. Нейната професионална армия е разхвърлена из цялата огромна империя по целия свят. Но пък за сметка на това има най-силния военен флот в света. И Англия, както и Франция, могат чрез своите колонии по света да се снабдяват с най-вече селскостопански продукти, но и природни така ресурси. И другата страна, която е към Антантата, Русия, говоря към 14-та година, значи огромна държава, огромна империя, бих казал, то си е империя, с огромен човешки потенциал, но слаба индустрия, слаба така транспортна система и не добре или поне не до край организирана армия. И всички тези проблеми водят до там, че 17-та година избухват революции, но това е друг въпрос. Да, предлагам ви да видим едно видео с колегата от БАН, Даниел Вачков, който изнесе точно такъв доклад за икономическите ресурси по време на Първата световна война на една конференция, посветена на Първата световна война. Вече към 17-та година дългът на България, който е натрупала държавата по линията на военните кредити, по линията на външното финансиране, защото ние получаваме от Германия, е вече достигнал една впечатляваща сума от близо 1,5 милиарда, 1,800 милиона златни франки или златни лева, което е огромен проблем. Сега аз това и в доклада го дадох като показателно. Общо за трите години на война България ще похарчи по линията на военните кредити близо 6 милиарда. А забележете, приходите в бюджета за целият този период са 1,5 милиарда. А са похарчени 6. Може да си представите за какви огромни разходи става дума и за какво задлъжняване. Значи средно месечно разходите само за военни нужди са надхвърляли над 60-70 милиона тогавашни златни лева. Само за пример, какво означава тези пари? Еми, Стамбул сключва заем за 60 милиона, с който строи железница. А това се харчи всеки месец по време на война. Всъщност това е и наистина България до края на първото десетилетие, до Балканските войни, впечатлява със своето икономическо развитие. Значи много, много чужди наблюдатели говорят, тази нация е с най-голямо бъдеще на Балканите. Използва се термин, който сега може да ни се струва странен, но говорят за българско чудо. Значи българите така успешно се развиват. И за съжаление трябва да кажем, тези войни, освен че са огромно изтощени, те завършват и с катастрофи военни. И оттам вече пък към всичко това, за което казахме,
че тази съсипана финансова система, толкова вече сни над лев след Балканските войни, отгоре на всичко към това се добавят и репарациите на Ньойския договор. Сега, другия въпрос е, че те виждат, че ние не може да ги плащаме. На практика тия репарации, те се едат, ние постоянно дебатираме около тях, плащаме една малка сума, ако трябва им честно. Те 2 милиарда и 250 милиона България ще плати до към края на 20-те години около 60 милиона. Но фактът, че те съществуват, те седат, те тегнат върху българските финанси, това е един огромен проблем. Така че войните, освен че за нас са крах за националното обединение, те наистина много дълбоко разстройват икономическия живот до тогава, финансовата стабилност, която е била впечатляваща. Какво трябва да плати всъщност България след Ньой? По Ньойския мирен договор, който ние наричаме диктат, да, от 27 ноември 1919 година, България трябва да плати заради участието си в Първата световна война. Знаеме, че централните сили те са обвинени за цялата война. Т.е. трябва да нанесе поправки, за оттам идва термина репарации. 2 милиарда и 250 милиона златни франка за 37 години с 5% лихва. Тоест, това е една огромна сума. Действително, нашите икономисти считат, че това е около една четвърт от националното богатство на страната. И от 20-та година трябва да започне да ги плаща на едни вноски, които реално погледнато са по-големи, отколкото е държавният приход в бюджета. Сега, ние чухме и колегата Вачков как подходи. Факт е, че България реално погледнато не плаща много репарации. До 32-а година, когато реално отпадат официално, България е платила около 60 милиона. Но тя покрай другите пера, които има и които трябва да плати, плаща много повече. Значи имаме посолнското примирие, с което излизаме от войната 18-та година. Трябва да издържаме съюзническите, съглашенските, по-точно войски на българска територия, които минават все пак през транспорт, трябва да се изхранват и така нататък. Това е една огромна сума. Отгоре на всичко, Ньойския договор ни задължава да си платим и за окупацията. То така се нарича окупационни разноски, въпреки че окупация официално не е обявена. Така че 24-та година България сключва едно споразумение за 25 милиона златни франка, което е една немалка сума. Така, за всички материали, които България е оставила в изтегляйки се след края на Първата световна война, няма как да се каже колко са. Значи те са военни, те са невоенни, но тук се говори за милиони левове. Освен това... Има ли статистика някаква за чистите загуби, които претърпяваме, финансовите изварения? Аз поне не съм срещал. Значи, имайте предвид, че много е интересно кой учен как гледа, защото, нали, разбирате, че когато ние се опитваме да кажем, че не можем да плащаме репарации, нашите статистици винаги използват едни данни, които са така много черни. Сега, доколко може да се вярва на тези данни, те разбирате, че малко с пропагандно значение се направи. Аз предлагам да чуем продължението на нашия разговор с Вачков. На първо място бюджетът, но там не смеят да дигнат данъците. Значи правителството на Радослав си дава сметка, че не е в състояние да вдига данъци, при положение, че огромна част от мъжете са на фронта, че самата икономика изнемогва, че в земеделието работят жени и деца. И трябва да кажем, че преките данъци не се вдигат. Дигнати са косвените данъци, но те не са кой знае колко голям приход. Значи основните приход става по линията на външни и вътрешни заеми. Германия от началото на войната отпуска по договора, както сме подписали 15-та година, отпуска по 50 милиона месечно, но те спират с това финансиране през последната вноска, която прави Германия в февруари 18-та година, защото тя също изнемогва. Значи Германия също е на ръба на изтощението. Така че от този момент вече няма и външно финансиране. Сега,
пипа се от парите на банката. БНБ отпуска постоянно заеми на правителството, които водят до увеличаване на паричната маса. Значи пускат се все повече пари, за които няма никакво златно покритие. Значи забележете, златното покритие на лева към 12-та година някъде се движи към 85%. Тоест, това е свръх солидно покритие. В края на войната е стигнало около 10% златното покритие, което вече означава, а по закон той не трябва да пада под 33. Значи закон определя, че това е да го начим критичния прак, в който той е паднал много под, защото държавата тегли заеми, банката не може да откаже. В случай на война всичко вече става много по-особено. Виждаме, че в България в много тежко финансово и стопанско положение. Както знаем, много хора загиват на фронта, много български войници, нивите остават незасети. Какво е състоянието на България след НЙОЙ, след краха на Първата световна война? За разлика от двете балкански войни, които ги минахме без кой знае какви стопански последици, Първата световна война наистина води до разорение на България. Ние чухме от колегата Вачков, че още 17-18 година положението е много тежко. Няма... Ние знаем какъв глад е бил всъщност на Южния фронт. Глад е... Няма кой да обработва земята. Всички мъже, 800 хиляди са на фронта. Жени обработват земята, съответно без добитък, защото и добитъка е влачи оръдия и обози, намаляват обработваемата площ, намаляват добивите и това води до глад, а България все пак, нека не забравяме, че е във война с целия свят, няма с кой да търгува. А Нюйски договор води до това, че освен, че сме в това не добро, меко казано, стопанско положение, трябва да изплащаме и огромни суми в най-различни посоки. Само да кажем, че трябва да даваме въглища на сърбите, трябва да даваме добитък на сърби, гърци и румънци. Тоест пак мини Перник. Факт е, че България успява да даде тези въглища. Успява още 21-а година да даде и те са към 71 000 глави добитък. За сметка на това, правителството на Александър Стамболийски въвежда нарочно безместни дни, когато е забранено да се яде месо, защото този добитък трябва да се предава на победителите. А пък първите зими след Първата световна война са много тежки, защото няма въглища за отопление. Всичко трябва да се дава на сърбите. Така че положението наистина е много зле в чисто стопански план. Лека по лека България успява да се измъкне от тази ситуация. Смята се, че още 24-та година инфлацията е овладяна. Разбира се, с законови мерки. Казвам инфлация, защото по време на Първата световна война инфлацията надминава около 1200%. Огромна инфлация за 4 години няма. Смята се, че към края на 20-те години България вече е минала и надминала производството в селскостопански и промишлен план, което е към 12-та година, тази година, която се приема за базова, всъщност преди войните. И така че България излиза, трябва, разбира се, поне едно десетилетие, за да излезе чисто стопански от войната. За съжаление, но пак следва икономическо чудо. За съжаление, точно излиза от тези стопански негативни последици от Първата световна война и идва световната икономическа криза, т.е. България отново влиза в поредната криза. Сега, проблемът чисто стопански план е, че хората наистина обедняват. Аз съм гледал по ниво на заплати, дори до 44-та година хората в някои браншови изобщо не стигат заплатите към 1910-та година. Тоест хората са обеднели, разорени са. Но има някакъв подем в 30-те години. Началото, 30-те години, да. Но 20-те години са много тежки. И то е в по-скоро национално униние. Промишлеността ни в 30-те години доста се дига. Промишлеността, да. То и селското стопанство вижда се, че като брутен вътрешен продукт, 30, особено втората половина от 30-те, все пак първата половина, влиянието на световната икономическа криза е много силно. Тя малко закъснява да дойде, но пък закъснява и да си тръгне. Но втората половина 30-те години наистина вижда се, че нещата се развиват добре. Хората са доволни, доста, така, говоря за обикновените хора, се чувстват по-замогнали се, не се забелязват някакви, кой знае какви стопански проблеми и за съжаление пък идва втората световна война. Така че...
Да. България се движи от криза в криза. Тъжната съдба на България. Благодаря ви много за този разговор. До сега не бяхме говорили за икономическите параметри на една война. Ще ви каним отново. Това беше всичко от екипа на Щрихи от миналото. Довиждане до следващия път. От мен Силвия Сиракова-Гвозден.